Нека да си го кажем. Доставката на различни неща, независимо дали е за вас или за вашият бизнес, може да бъде наистина досадна. Може да отнеме доста време, трудно се намира надежден транспорт и може да бъде скъпо. YouMove ви спестява времето и парите, като лесно и бързо ви свързва с стотици превозвачи, номинирани от клиенти. Те могат да доставят и транспортират всичко. От коли до кранове, шкафове до обзавеждане или даже домашни любимци. И вие го правите за по-малко от минута, чрез безплатна обява на това, което имате нужда да пренесете на www.youmove.bg. Доставчиците на услуги в сайта варират от независими шофьори на камиони до товарни превозвачи и компании. След това фирмите започват да надават с оферти, с които да спечелят превозването на товара, а вие ги преглеждате, когато поискате. И това ще ви спестява средно по 40%, защото превозвачите надават един срещу друг и често имат свободно място за запълване в техните товарни автомобили. Кликнете на избраната от вас оферта по всяко време, базирана на предложената цена, времето на доставка, дадените им оценки и коментарите на клиенти. След което вие и превозвача се свързвате за да завършите доставката. Само превозвачът, който вие сте избрали, получава информация за връзка с вас. Така вашите лични данни са защитени и няма досадни телефонни разговори. След като вещта е доставена, вие и доставчика на услуга разменяте обратна връзка, за да може и двамата да изградите репутация за бъдещи доставки. Така че, какво искаш да транспортираш?